Българска банда за кражби на коли изуми Италия с бързата си работа. Сънародниците ни отмъквали автомобили за по-малко от минута. Властите разпространиха видео, заснето от полицаи под прикритие. От Италия предава Антуанета Николова. Бандата отмъквала джипове, като предпочитала лугосозни британски и германски марки. Чрез заглушителни устройства те блокирали дистанционното заключване на автомобилите. Българите чакали собственика да паркира в подземен гараж, за да заглушат GPS-а без това да изглежда подозрително. Те поставили истински рекорд, като откраднали джип и го изкарали от гаража с вече сменени номера само за 55 секунди. При ареста на членовете на бандата са иззети 10 джипа, подготвени за износ към Източна Европа. Според италианските медии, българските банди са сред водещите в света по употреба на сложна електроника. В тази негативна класация отстъпваме само на Китай, Съединените щати и Румъния. За новините на Нова, Антуанета Николова.